българин основа свое собствено княжество. То е на 16 000 км от България, на остров в Тихия океан. Освен това, има свой собствени герб и флаг. С новия княз ни срещат Златина Захирова и оператора Мирослав Михайлов. Ето острова се намира ето точно в тая част на Тихия океан. Така от няколко дни Владимир Баланов е не просто бизнесмен, а княз на Нова Атлантида. И съвсем не на шега, още даже не е посещавал княжеството си. Аз от него мога да допивам инертни материали. Около него се получава 200 милна зона. Тая 200 милна зона, всичко, което се намира във водата и в недрата на това, става собственост на тая държава. По думите на бизнесмена, природните богатства на княжеството му, заедно с териториалните води, са на стойност над 100 трилиона долара. Има обаче и скептични. Не може да има териториални води по никакви клаузи на международното морско право, тъй като то не седи на едно място, то се движи непрекъснато. Измамник ли е в такъв случай? Забавлява се с невежеството на много от журналистите. И още, ако си представяте, че новото княжество изглежда като приказен остров от филмите, грешите. Островът на Владимир Баланов е от изтинала пемза и на него няма живот. Всеки гражданин на тая държава е и акционер в дружеството, което ще управлява икономическата зона. Княжество Нова Атлантида вече има свой конституция, герб и флаг. Когато търсихме символиката, в знамената на това, гледахме да ни повторим някой, да ни застъпим на това и видяхме, че има една държава малка, която флага е червено, бяло и черно. И ние сменихме с това. За гражданин на острова може да кандидатства всеки. Всеки обаче може и да потърси свое собствено ничие парче земя.